видяхме, че идентичността има значение. Идентичността създава връзката с Бог. Как да се приближа пред Него и да го нарека Отче, ако Той не е мой Отец? Защото само при Него мога да отида, защото Той ме е сътворил. Той ме създаде в Христос. Той ме зачена в Христос. И аз отивам при Него, като вярвам в това. Нямам доказателство за това, но го вярвам. Вярата ми трябва да расте всеки ден, защото в сърцето и ума ми се води голяма битка. Едното ми казва: не, ти не си Негово дете, погледни към себе си, какво правиш? А другото казва: да, ти си дете на Бог и ще победиш, защото се нуждаеш от Неговия живот, а не да подобряваш своя стар живот.